Здравейте отново с въпросите, които сте ни изпратили на електронната поща. Цветомир Дандаров се интересува от това какви са заплатите на инженерите във Формула 1. Ами вижте, те доста широк спектър, можем да кажем, че обхващат заплатите на инженерите във Формула 1, защото от ръководния състав до хората, които, как да кажа, са най-пряко свързани с механиците, с управлението на отбора, разликата е много голяма. Има огромна разлика също така в типа инженерна специалност, която даден специалист е завършил и работи в дадена сфера спрямо негов колега. Примерно, машините инженери в независим кой отбор взимат значително по-малко пари. Това го знам така съвсем от достоверен източник, пряко работеш в един от отборите, така че машините инженери взимат значително по-малка сума от инженерите, които се занимават с електроника. Програмисти, софтуер, връзки и така нататък. Хидравлика също в последните години. Но заплатите все пак са на едно много високо ниво спрямо стандарта в Великобритания, Швейцария и Германия. Примерно, тези имат едни наистина много добри, но не някакви свръхзаплати. Нали, свръхзаплати имат хора като Адриан Ньюи, като Джеймс Ки, като Джеймс Алисън. Нали, това са топ специалистите, шефовете на инженерните отбори, за които се плаща, за да преминат от един отбор в друг. Дан Фелос, примерно, беше привлечен от Астън Мартин, за да дойде от Red Bull, също една значителна сума, също едни много добри хонорари, които освен всичко друго се получават при постигане на резултати. Конкретни цифри не мисля, че мога да ви цитирам ясно, за да бъде така съвсем вярна картината. Просто си представете едни високи, добре платени, но не свръх добре. Значи в много компании заплатите са много по-високи, отколкото във Формула 1, особено на инженерите в областта на софтуера, на компютрите. Просто Формула 1 обаче пък е среда, в която ти можеш да работиш едно нещо свързано пряко с спорта, с евентуално твоята страст и нещо подобно. Но много отдавна всъщност във формулата няма някакви свръх заплащания. Механиците също, мисля, че сме говорили за това, също не са кой знае колко добре платени за това, което вършат. Просто това натоварване и огромно напрежение, на което са подложени сега с много пътувания. Голямата тема в момента в Сингапур, например, по време на един от брифингите стана дума и Брадли Уорд, техния пиар, обясняваше така пред групата журналисти, че за до година те подготвят реално различни екипи да пътуват 24 състезания. Страшно много и почти няма да може дори най-висшия персонал да бъде на всяко едно състезание. Просто натоварването е огромно, независимо от парите. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.